съм Лили от четвъртия сезон на Фермата. Преди 4 години започна моето приключение и продължава до ден днешен. Участието ми през 2018 година ме промени завинаги. Научих се да работя наравно с мъжете, да готвя. 3 седмици готвих за всички фермери, даже се готвя боба до ден днешен по същата рецепта. Емоционален човек съм и не успявах да си крия сълзите и слабите си моменти. Тогава не се харесвах. Нямах самочувствие, имах много комплекси, не се обичах. Но когато сложих носията и се погледнах в огледалото, разбрах, че аз не съм несигурна момиче, а силна, красива жена. Момента, който никога няма да забравя, беше след фермата, не вътре. Финалните ми думи след дуела с Александра бяха най-силната ми емоция и болка. Искам да кажа на всички българи в България, извън България, да си българи на гордост. И с надежда, че повечето българи ще се завърнат тук в България и ще продължат живота си тук, защото заслужава си уникално място. След тях 5 семейства ми писаха, за да ми кажат, че са се завърнали в България заради мен. Това усещане е неописуемо. Горда съм, че съм допренесла макар и малка частица за това тяхно важно решение. 4 години по-късно се старая да се развивам в професионален план и с малки крачки да вървя нагоре. Радвам се, че хората ме търсят за участия. Имам вече няколко авторски песни. Жалба за България е първата, която събра милиони гледания в интернет. Заставайки пред публиката, усещам любовта им. Но прибирайки се след това вкъщи, идва самотата. Все още нямам човек до себе си, въпреки че съм готова вече да създам семейство. Влизам този път във фермата като уверена жена, която знае какво иска от живота. Искам да напомня на всички пред екрана, че без историята, традициите, обичая няма бъдеще. Младите хора сме бъдещето на България. Нямам търпение да седна отново вечер край огъня и магията на фермата да ме завладее.